някой от скрип и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. Здравейте всички ви боксерам, аз съм Верам 9 часа, но и също игра на Fruit Ninja. Да, видях, че пасата правил геймплей на нея и той ми каза, ай стига си Fruit Ninja, ара да прош Fruit Ninja. Аз какво ара да пром Fruit Ninja? И викам, ара да отключи тук някои мечове. Виждате, че съм отключил доста. Тоест, отключил съм почти всички без този шок, който иска 3 дена да остават, нали, смисъл. Трябва 3 дена още да игра на един от модовете. Тук трябва точно 234 да изкарам, обаче плюс бонусите трябва да е, така че това е почти невъзможно. Той сега мисля да го отключа. И този 3 ананаса, един след друг трябва да ги обсерва в класик мод. Така значи, нека първо ще поиграем един аркад и после ще изиграем един класик, доколкото издържа. Добре. Не съм много добър. Да тяба майката. Е, пак ли отцелих тъпата бомба? Това е батишекът. Тя направо ще е ресна, искам да си отключа как си трябва това. Рекорда, както виждате, ме 416 на това. Сега не мога да изкарам много. Аре. Еле. Не, не наприх комбо, бе. Мани, колко много такива един си други. Ако беше това на класик, ще го отключа до един от мечовете. Тук целта не е да ги... Оу! Ес, отключих нов меч. Ето го. Значи излизам от това направо, защото съм отключил новия меч. Значи имам огнения. Мен не трябваше само отключвам меча, да? Къде е новия меч? Арде. Ето го. Е, това е огненият съм в него, това е айсблейда. Да, той пуска с нови жинки, вероятно. Логично, да? Ето ще изиграем с новия меч един класик. Класика е доста бавен. Бум. Давай, да. Знаеш кога? Ха. Тук целта да не е за време да ги правите, ами да направите възможно най-много точки без да изпускате такива и без да оцелвате бомби. Оцелите бомба автоматично умирате, а там на аркада само ви намалява точките. Така че тук е доста по-хардкор според мен. Оу. О, е. Ей, не можах ги цъкна. Ча се издигна с това, а така. Оу, е. Аре, стол ми сам си пада надолу, ти жалкия стол. Оу, е. Аре, стол, е. Аре. Видяхте ли за коста? Тъпия стол. Аре, дай пак. Защото стол ми е жалко. Аре. О, вземи това демич. О, е, пак е. Дрифт. Да, знам тук идеята да се правят комбота. Някой ще ми каже тук идеята да се правят комбота. Но ясно, че знам, че трябва да се правят комбота. Но въпросът е, че като идват по едно-две порчета, е малко трудно да се правят комбота. О, това за малко да го нацепа. Е така се прави комбо. Е така. Добре. Аре. Нани. Его е! Абсолютно цигани още веднъж. Още веднъж просто. Това е голяма простота. Много малко точки правя. Преди съм правил по 283 като гледам. Как съм ги направил, аз не знам. Аз като видя нещо се движи веднага се нацелвам към него. Гледам да го излиза. Бум. Бомбичка. Как познах, че ще бъде бомбичка това? Какъв съм предсказател. Още преди чул звука на бомбичката, познах, че е бомбичка. Оу, вземи, това беше добро. О, да. Кеф, така само си цъкате и визизат снежинки от това. Ебе, цак. Има различни мечове, които са много интересни. Той ви пише
кои, как да ви включи топа. Разбира се, че ми пише някой по скайп, само да паузирам. Някой тапак ми пише по скайп. Сигурно шпаците, да. Не се очудвам. Добре. О, добре, нацели ги. О, вземи това критика, бат. О, фак е. Та служил съм си тук за бекграунд на Роб Ван Дам, това. Изображението. Той Роб Ван Дам носи такова облекло. С Йин-Кянг знак, или как се казваш. О, шит, как се разминах с толкова много такива. Добре. Та, какво ще да кажа? Да, за да отключите американския флаг, който е много лесен, трябва да направите точно 50 точки, вече не си спомням в кой мод пише ви, в кой мод трябва го направите, пише, направете, в еди кой си мод направете толкова точки, колкото има звезди на американското знаме, те са 50 звезди, така че просто направете 50 точки на класик, мисля, че вече не съм сигурен. И оставате да паднете след това, смисъл, оставете да умрете, да, ама мисля, че на класик. Оставете да умрете след това и отключите меч. Да, има различни мечове, то всичко си пише там, но има някои такива деца уловки. Дето да примерно това с американското знаме, дето не знаете точно как трябва да се включи. Да. Има едно много трудно, аз го включих флейм, точно флейм меча. Той се отключва като направите, опа, като направите точно, какво беше? Да, направите комбо, нали, времето изтича и точно след това направите комбо, след като стича самото време. И получавате меч. Има ачивмънти разни. Бекграундите, не знам как се включи, просто играйте, аз това правя, просто игра. И ги го отключвам. Та сега целта ще ми е тук да гледам да направя, значи три ананаса, един след друг да прасна. Е така да ги насерят. Като е това. Тоест не трябва да направя комбо, просто да ги удара трите ананаса, един след друг. Писано е салдър един на нас. Добре, и това е всичко от мен. Защото не е всичко от мен, я бе какви ачивмънти още трябва да включа. Значи тук имаме всички мечове, почти без този. И ето този. И ето този, значи само три меча не съм отключил, бекграундите всички са ги отключил. Сега, ако тирам пак в доджо. Те беше ачивмънтс, вижте колко ачивмънт има. То си пише как да ги отключите. Не сега още една игра ще направя, че седе разно тук. Играта е много готина. Уникална. Да, даже за телефона съм се скъсвал да игра на нея, обаче много трудно се играе. Той скъсвах се от опити да игра на нея. Направя 5 точки, те ми паднат. То адски неудобно с touch screen да се играе на такива игри. Поне на мен не ми е удобно, не? Аре, бе. Малко екшен. Точно преди да падне на целих, yes. Мисля, че имаш ачивмент за това, аз мисля, че съм отключил. Много трябва внимавам се, защото понякога се разсейвам. И всичко, което се движи, го разстрелвам просто. Ето. Цак. Ха. Спокойно не бях цъкнал това. А нямам се да виждате мишката, да? Защото ако няма виждате малко скучно, смисъл, е така някой от някъде си излиза това. Не си не да скучно така. Ако не ми виждате мишката. Ева сега. Бум, бомбичка. Ева е бомбичка. Оу, това трябваше да бъде комбо, май, така ми се струва. С един удар. Оу, шит! Е, много изпуснах. Едно само, така ли? Добре. Когато пуснат много бомбички, си е бал майката. Особено когато до бомбичката има точно пот, че. Оу, разтъмън тръгнах да такова ми се стих, че бомбичка! Добре, добре. А, така е. Оу! Значи се трябва още един портка. А, такова. Ей, не може да не ми дойде. Не знам кога трябва да ми. Трябва ми да точно 3 ананаса един след друг. Е, бе,
направя бас. И това ще коментирам, ще кажете, чао!